Здравейте на всички! Ще започваме презентацията. Днес ще покажа това, което беше направено и показано и миналия път, но тогава не всички колеги имаха възможността да доизгледат до край семинара. Като цяло идеята на тази презентация е да може да видите основните възможности на програмата, какво точно може да се прави с нея, в най-общия вид моделиране на конструкцията, както и показване, после да видим какви точно чертежи могат да се моделират. Преминавам направо към самата програма. Така, направо ще започна с нов чертеж вътре в Advanced Steel. Сега в програмата по принцип поддържа импорт на модели от Revit и от Robot. С тях днес няма да го демонстрирам това нещо, освен ако не остане време. Директно показвам как се прави всичко в празен файл. Започвам нов чертеж. В програмата, значи, първото, което е най-удобно, че тук може да вмъкнете ваши си оси, ваша си подложка архитектурна и да чертаете директно върху нея. Другия вариант е да си направите някакви оси, по които да работите. Аз ще демонстрирам как става това нещо. Примерно искам някакви оси с разстояние 3 по 6 метра в едната посока и 2 по 6 метра в другата, които са изписани ето тук долу. Като натисна Enter се получава ето тази мрежа. За целта на презентацията искам да изрежа ето тази част от тази мрежа. Тази мрежа всъщност не са обикновени линейки. Това е мрежа, която после се визуализира и в чертежите. Сега ще направя едно подрязване на тази мрежа. Те могат да се тримват и да се кътват както обикновени линии в чист AutoCAD. Избирам си граница и след това линиите, които искам да се тримнат. Същото и в другата посока. Ето така. Така подготвена мрежата, вече аз мога да използвам като основа за моделиране на конструкцията. Няма никакви проблеми тук да си имате архитектурна подложка. В тази връзка, особено за колегите, които са запознати повече с Structural Detailing, искам да обърна внимание на нещо. В слоевете на Advanced Steel, всичко, което моделираме, го има като слоеве ето тук. Тук може да се сложим и наши си слоеве и да моделираме нещата в слоеве, които ние искаме. Не е задължително да спазваме някакви задължителни слоеве на Advanced Steel, така че няма проблеми да си вмъкнете подложки, XRF-ове и така нататък. Сега ще отворя един файл, на който имам тази рамка начертана, за да им да съм излязал нещо извън нея. За да работя върху тая, която осите са ми настроени точно като за презентацията. Самото моделиране на профили става много елементарно. По принцип, все пак ние тук моделираме в 3D, но в програмата са заложени инструменти, така че не е необходимо вие, ако почнете да работите с тази програма, да умеете да работите с 3D. Достатъчно е просто да цъкате, както сте свикнали до сега в AutoCAD. Аз работя директно в тримерен изглед, иначе може да се работи и в проекция, кой както му е по-лесно. Първо сега изчертавам някаква колона и за нея избирам сечение, което да бъде, да речем 1280. Тази колона мога с най-обикновени AutoCAD команди, както е copy, например, да я размножа по останалите елементи. Ще използвам за прихващане мрежата. Тук и тук. Примерно за да имам някакъв наклон, тази колона мога да я дръпна нагоре с някакви милиметри, така че да получа наклон на покрива. Тук лесно вече тези колони могат да се размножат. Ще използвам ето тази базова точка. По този начин имаме колоните на халето. Сега, всеки елемент в Advanced Steel си има някаква функция, от която после му зависи името и така нататък, също така и в кой слой да го слага програмата. В случая това са
Не е избрано точно какво. Може да изберем, че това са колони. Така че програмата после да знае как да си ги използва. По принцип, това нещо, което правим в момента, може да се направи на по-късен етап, не е задължително предварително да става. А мога дори аз не на ръка да си ги сложа в слой, който на мене ми харесва, примерно свои колони. Няма проблеми да замразявате и да включвате и да изключвате слоеве. Примерно мога да изолирам слоя на колоните, да се свърша някаква работа, после да включа всички слоеве. Няма проблем това да го правите в Advanced Style. Не е както преди беше невъзможно почти в Structural Detailing. Сега да речем това са ми колоните, ще сложа и малко ригели. Пак използвам прехващане директно в 3D, без да завъртам програмата, без да завъртам модела в проекция. Да речем ще сложа два ригела и тогава ще настроя техните сечения. По принцип всички сечения в Advanced Style идват предварително заложени в програмата. Когато вие си изчертаете съответния елемент, просто си избирате каква база ви трябва ето от падащите менюта и си изберете съответния профил. Да речем, аз искам това са IP профили и да бъдат с ето това сечени. Съответно ще избера тези риги да бъдат гриди, beams. Съответно, ако искам, мога да избера те да бъдат и от съответния слой. С обикновени аутокадовски команди, като copy, ще размножа тези елементи по конструкцията. Тук мисля, че си бях сложил на следващия модел едни колони, ще ги копирам и тях тук. Като цяло това е идеята за слагане на единични елементи. Копирате и с обикновени команди поставяте профилите. Тук предварително са зададени различни типове сечения, така че когато цъкнете първа и втора точка, да не е необходимо да сменяте сечението допълнително. Че това е основната команда, с която може да слагате сечение. По принцип е възможно използването на съставени сечения, които могат да бъдат с променлива височина, съответно с двоени сечения. И тук има такива готови стоманобетонни елементи, които бихте могли да използвате евентуално, ако си правите и някаква стоманобетонна част, като основи и така нататък в Advanced Style. Аз ще премина нататък. Сега столиците ще ги наслагам с команда за по-лесно настройване на столици. Сега единият вариант е аз да завъртя координатната система по наклона на профила. След това да използвам командата за профили. Ще прехвана, няма да прехвана в центъра на профила и всъщност ще сложа една водеща линия, за да може да стане точно както трябва. Ето тук и една в другия ригел. Ето така. След това мога да изчертая столицата по наклона, затова завъртях координатната система. Ще използвам прехващане по тази ос, която изчертах. Ето тук. Единственото, което трябва да направя после е да кажа, че столицата ми е по долен ръб, за да застане тя където трябва. Съответно да избера правилния материал. Да речем, това е някакъв друг профил, на който ми трябва. Избирам UP профил, който е 180. Ето как изглежда тази столица. Това е единият вариант да се чертаете столиците една по една. А другия вариант ще го покажа след малко. Само докато съм тук, искам да обърна внимание на нещо. По принцип, виждате как профилите нямат заобляне. Това програмата го прави с цел да пести ресурси, за да може да поеме наистина големи модели, без да ви се налага да имате някакви супер мощни машини. Ако все пак ви искате да видите как изглеждат профилите с огъвките, можете да го направите, като ги включите в такъв режим. Как точно да изглеждат? Примерно искам всичките профили да изглеждат със своите закръгления, които изглеждат по този начин. Сега, тези закръгления, въпреки че не се визуализираха преди малко, на практика програмата после, когато прави зарязване и така нататък, ги отчита. Тук става въпрос само за скорост, с която се визуализират нещата на екрана. Аз ще продължа нататък, само че този път ще изчертая столица, т.е. комплект от столици,
които да бъдат изчертани с помощна функция. Тук имаме една функция, която е специално за столици. Използвам нея, като само ще се върна в World координатна система. Използвам тая функция, достатъчно да се посочат тригерите, върху които искаме да са столиците. Може да посочим точка спрямо, която да измерваме откъде на там да тръгват примерно билото. Аз ще оставя края на профила за такава точка. И следващото, което трябва да направим само е да си изберем съответния профил. Да речем, аз избирам профила да бъде UP профил с някаква такава големина, да речем 180. Съответно, може да се избираме как точно да бъдат подредени столиците. Да речем, първото, което е да речем колко да стърчат над опорите, да речем в ляво искам да стърчат навън заради някаква стреха 300 мм, а от другата страна мога да ги прибера навътре, така че да не се удрят с съседните столици, които ще се наредят тук. Съответно е разстоянието на столиците. Виждам колко е разстоянието от билото на покрива надолу. Ще го увелича на, да речем, на 300 или 400, за да има място за детайла на билото, където ще се свързват елементите. Съответно, тук ми дават възможност последното разстояние на столицата или между тези двете столици да бъде различно. Ето това да е различно от останалите разстояния. Ще го избера да бъде еднакво. По този начин, като се играе с този размер, мога точно да настроя на какво положение да ми застане крайната столица, като това разстояние го виждам ето тук. След като се настроя столиците, мога вече да затворя панела. Значи тук пак ще направя една препратка към Structural Detailing за колегите, които са запознати с програмата. Тук това не са макроси, както там беше, т.е. макроса да направи нещо, когато го редактираме, той да се пренаправя наново. Тук всичко мърда динамично, т.е. ако избера свойствата на възела, в момента в който променя нещо, той мърда цялото нещо. Примерно това го направи 1600, всичко се рефрешва автоматично в момента на смяната. По сходен начин се изчертават, да речем, вертикални връзки. Ще сложа една вертикална връзка тук. За целта първо ще завъртя координатната система, така че равнината XY да е в равнината на този X, който искам да сложа. Ще използвам ето тази готова команда за вертикални връзки. Достатъчно е да посоча първа и втора точка в основите на колоните. Ето тук, следващата точка в ето тази колона. Ето как изглежда този Хикс, който се направи програмата. Сега само, че ще преместя отново координатната система, защото координатната система в момента е по външния ръб на колоната и затова Хикса там се получи. Ще го преместя в оста на колоната и ще завъртя оста Y. Ето така, за да бъде точно в равнината на средната ос на колоните. Отново пускам команда за Хикс връзка. Ето до тук. И как изглежда Хикс връзката? Ето по този начин. Сега за разлика от детайлинг, тук връзката не е направена с детайлите си в края, как точно да се забият в колоната. Това се прави на малко по-късен етап. Тоест това не слага само осите на прътите. Тук вече мога да си избера как точно да изглежда самия Хикс, от какви профили да бъде. Да речем, ако искам той да бъде от някакви C профили, които да обърна с гръб един към друг. Избираме това и UPM по-скоро. UPM профил 80. Може да бъдат кръстосани, единични и така нататък. Различни видове връзки има, като пак основното, което казваме, че програмата ги прави само самите профили, без да прави хиксовете. Мога да избера един от диагоналите да се прекъсне, така че после лесно да мога да го редактирам. Ето тук. Съответно, тук са допълнителните им настройки. Могат да бъдат и, може допълнително да се офсетват навътре тези елементи, което в момента няма да се занимавам да ви показвам, за да не губим време. Общо взето с комбинация от ръчно изчертаване и използване на ето тези макроси, част от които са примерно този за рамка,
този е за цяла тримерна рамка и така нататък, тези са за ферми, си изчертавате самите единични профили. По принцип, тези единични профили идват с този си вид. Примерно, ако вмъквахте от Revit, те ще да дадат точно по този начин, без да имат някакви допълнителни възли по тях, болтове, отвори и така нататък. Сега ще отворя един модел, в който съм начертал доста такива гради. Ето това примерно би могло да бъде модел, който е импортнат от Revit, от робот, само с профили. Следващото, което следва да направим е да добавим съединенията между елементите. Това може да стане на ръка или с автоматичните съединения. В случая ще използвам автоматични съединения за програмата. По принцип, всяко едно съединение, което сте си избрали, примерно да речем за връзка ригел колона, ето тук може да видите, само да разтегля екрана, как точно изглежда самото съединение, нещо като превю на съединението. Всъщност на нас ще ни трябва ето това по-скоро. В долния ред може да видите какво трябва да посочвате първо и какво второ, какви са допустимите сечения за единия профил, за другия и други необходими коментари, които са ви необходими за възела. Така доста лесно си избирате какъв възел може да се направите в програмата. По същия начин има за бази на колони, доста са разнообразни. В програмата има заложени някакви съединения за студено огънати профили. Ето тук мисля, че бяха. Не са тези. Тези студено огънати профили, тези студено огънати профили са готови на производители на съответните сечения, т.е. всеки производител се е направил тук са Kingspan, имаше някакви други, всеки си е направил съответните детайли, т.е. програмата е отворена за софтуерни разработчици, така че всеки може да се направи детайлите и да ги предложи на екипа на Advanced, така че те да бъдат вкарани в програмата, за да се работи вие с ваши си профили. Сега ще направя едно съединение между ригел и колона, за да могат спокойно да работя. Ще събера картинките. Избирам това съединение, посочвам колоната, след това посочвам и ригела. Отваря се съответния панел. Тук вече мога да се направя съответните настройки. Тук явно съм сложил два ригела един в друг и един не се срязва. Само да видим дали наистина е така. Да, има два ригела един в друг. За целта ще изтрия съединението и единия ригел. Вече е само едно. Успях да изтрия и столиците, няма значение. Избирам това нещо, посочвам колона, посочвам ригел. Отново се прави съединението, вече изглежда както трябва. Тук, подобно на повечето програми, мога да отида и всъщност ето от тук да настроя съответните дължини, да речем дължината на вутата. Може да се промени по този начин, тя директно мърда. Не чакаме, като затворим макроса да се промени, всичко става много бързо и автоматично. Ето така. Мога да настроя съответно всички тези размери, които ги виждате по картинката. Няма да влизам там в подробности. Евентуално, ако искам някаква конзола, мога да настройвам и болтове и заварки. Съответно, мога да избирам от доста богата база от болтове. В момента няма да избирам. Съответно, когато се изберете съответния болт, в зависимост от тези символи, показват какъв точно е пакета от болтове. Този примерно е с някакви квадратни шайби, този е с нещо друго. Всичко зависи от това какви болтове сте избрали и какъв пакет точно е избран. Съответно се получават и болтовете в съединението. По-нататък може да си правите разстоянията между болтовете, както и в този случай. Заварки. Тук са означени заварките в елемента. Значи, ако погледнем самия модел, ще видим, че заварките са означени с едни точки. Заварките в Advanced са до толкова необходими, че за да може програмата да определи
как точно е сглобена марката между отделните елементи. Значи не е необходимо тук да задавате точни заварки, защото така или иначе после на чертеж практиката е показала не само с Advanced, а с Structural Dynamics, с други програми. Практиката е показала, че тези неща се използват най-вече само за сглобяне на съединението. Не е необходимо тук и да влагате усилия да ги направите още на модел. Съответно има някакви други възможности тук да се доуточнят по съединението, няма да го правя, както освен това да се направите съответните ребра, което също няма да го показвам в момента. По принцип, всяко едно съединение, което направите, можете да отидете в свойства на съединението и да се го запазите като резултати. Да се го запазите като настройки. Така че следващия път, когато правите някакво съединение, просто да изберете тази настройка, всичките настройки, които са били тук, да се приложат за това съединение. Не е необходимо профилите да са ви абсолютно еднакви. Просто тези базовите настройки, които бяха тук, ще се прехвърлят. Другото, което го има като опция в Advanced, това е възможност за оразмеряване на съединението. Тъй като програмата се знае какви са характеристиките на материалите и така нататък, достатъчно да се изберем настройка, по която да се оразмеряват. Сега тук е достъпен само еврокод. Примерно имам някакъв момент в това съединение, да речем 150 км, да видим дали ще му да е много. Така. Съответно някаква N сила и някакво срязване. Съответно може да направим и проверка на този възел. Явно нещо съм позасилил повече отколкото трябва. Правя някаква проверка. Сега не съм спазил разстоянието за минимум и максимум между болтовете. Всъщност болтовете мисля, че са ми доста по-нарядко един от друг. Все пак мога да видя какво точно казва, какво точно се е получило тук. Имаме входните данни, които програмата е взела от елементите, заварките, съответно. Това, което не е излязло, веднага може да го видим. Това всичкото е проверките, както са си по еврокод, с всичките им коефициенти и така нататък. На практика тук се получава още една възможност да се проверят тези съединения. Да речем, същото нещо го прави и Robot Structural Analysis, но все пак колеги, които примерно разполагат само с Advanced, могат много лесно да се получат една хубава записка на съединението и да не си играят да го размеряват на ръка или най-малкото да се го сравнят. По принцип, не за всички съединения го има това нещо, но за масовия случай имаме тези настройки. Т.е. възможност да размерим съединението. Съответно, тук могат да се направят и различни товарни състояния и така нататък. Би трябвало да има някаква възможност тези товарни състояния да могат да се импортнат от робот. Още не съм го изтренирал това. Какви още съединения могат да се правят? Примерно мога да направя едно съединение между двата ригела. Избирам единия ригел и другия ригел. Съответно няма да съм го запомнил. Да, това също го имам сейвнато. Директно избирам тези настройки, за да не си играя, за да не губя време в момента да го правя. Ето как изглежда съединението в 3D. Съответно другото. Подобни съединения могат да се направят и в базата на колоната. Избирам ето това съединение за базова плоча. Съответно има и някакви настройки. Може да има оребряване на това съединение, анкери и така нататък. Директно избирам сейвната настройка, ето тук. Евентуално, тук също можете да направите някакво размеряване, което този път го има и по американските норми. Да видим там какво ще стане. Автоматично пак ще изкара нещо. Да, ясна работа. Има какво да се настроя по това съединение. Сега, как можем да прехвърлим тези съединения по самата конструкция? Примерно при
при Structural Detailing, когато копирахме едно съединение, то си оставаше самостоятелно. Тук обаче, когато прехвърляме съединения, те могат да бъдат общи елементи. Примерно избирам този регион и тази колона. Съединението, което направих тук, то е комплект заедно с това другото. Само ще му пусна неговите символи да се виждат. Ако аз променя нещо по това съединение, то автоматично ще мръдне в другата част. Примерно ще направя вуцата по-къса. Това нещо мърда. Това е така, защото в Advanced Steel е предвидена възможност този възел вече ще е кръстен, той е така наречен мастер възел, той управлява всички останали. Този, когато накопирате тези елементи, тук пак има още един ригел излишен, когато накопирате тези елементи в цялата конструкция, само с една промяна, промените всичко по целия модел, не е необходимо да ходите и да ги търсите. Хубавото е, че примерно, ако да речем, вие сте накопирали тези елементи, в един момент се оказва, само ще копирам още един за демонстрацията. Примерно този елемент, ще го копираме ето тук, този възел. В един момент може да имате много голям модел и да не се сещате кой ви е мастер възел. Това не е проблем, защото винаги може да хванете който и да е от цялата серия възли. И когато го промените, просто да кажете, че този възел става мастер. По този начин, при смяна на някакви характеристики на възела, ще се променят всички от групата. Не е необходимо да издирвате кой ви е бил основният възел. Което е... Опа, тук стана малко трудно. Ето така. Не е необходимо да си търсите възлите. По този начин започвате да си оформяте постепенно всичките елементи на конструкцията, докато конструкцията ви добие по-завършен вид. Сега аз искам да ви покажа нещо. Ще отворя един по-напреднал модел на тая конструкция. Ето този да речем. В който модел аз съм направил всичките, които са в конструкцията. Сега ето, например, как са оформени възлите. Тоест, тези хиксове бяха изчертани, са изчертани по същия начин, както бяха изчертани и на предишния момент, който показвах. След това просто съм им приложил един такъв детайл, в който вече съм оправил ъгловите плочи и настроихте как точно да бъдат. Същото е в базата на колоната. Това е възел, който представлява точно ъглов възел на Хикс връзка, така че да се направите каквото ви трябва. Всичко това, което виждате, са автоматични възли, включително и тези, които са по столиците. Сега тук само, че съм го пуснал на черен фон. Надявам се да се вижда добре. Ето така изглежда. Не е проблем този възел вие да си го направите и на ръка. Примерно за какво точно и да реч. Сега ще копирам един ригел и една колона. Мога да махна отворите. Само, че те са по-отделно, както и няма да махам всичките. Това от съединението. Всеки един елемент може да бъде изрязван и оформен с... Примерно само да махна изрязването на този ригел. Така. Тук има приложено някакво изрязване. Значи на практика това са били ригелите. Преди да направя автоматично съединение, аз мога да завъртя координатната система в равнината, в която ми е необходима. И това изрязване да го направя на ръка. Ето ги изрязванията. Избирам изрязване по линия или директно Cut to Object. Посочвам обекта, след това посочвам и това, което ще се изрязва. Избирам ето тази опция. Ето как изглежда това нещо.
Така вече ригела ми е подрязан там, където трябва. Следващото, което трябва да направя е да сложа отвори и една плоча. Примерно първо ще завъртя координатната система по тази колона. Ще сложа една плоча. Малко наоколо ги чертая. Тази плоча я слагам в горния ръб на колона на ригела. Ето тук. Сега трябваше да изрежа самия ригел по плочата. Т.е. плочата трябва да е ето тук. И да изрежа тази плоча, т.е. ригела по плочата. Ето така. След това, след да речем пробиване на отвори, отново ще завъртя координатната система. Само че този път ще е по плочата. Ще изолирам тази плоча, за да ми е по-лесно да работя. Мога да си направя отворите спрямо центъра на тежестта на плочата и ще използвам по-скоро диагонален метод. Само че на мен ми трябва в момента и колоната. Ще взема и колоната заедно с плочата и ще ги пробия едновременно. Ето тук да речем ще им бъдат отворите. В момента чертая много неточно и е на око, но винаги може да се направи както на нас ни трябва. Кое е посоката Y? Обратното по-скоро 6 по 2. Ето как изглеждат съединенията. Може би 5 разстояния са необходими тук. Приключвам с това нещо. Ето ги болтовете. Следващото са слагане на ребра, което е елементарно пак трябва да се начертае и най-накрая ще заваря тази плоча за този ригел. Така че, ето това е някъде от и заварката. Идеята е, за да може програмата после, когато съставя марките, да може по тази заварка да се ориентира, че ригела и плочата са в една марка. Т.е. този профил и тази плоча са в една марка. По този начин може да се направите всички ваши детайли, каквито на вас са ви необходими, независимо дали го има детайла готов тук или е малко по-сложен. По принцип има възможност върху всеки от съществуващите детайли да се добавят допълнителни елементи. Примерно има възможност да се добавят допълнителни елементи към детайлите, т.е. да си доуправите детайла, така че той да стане някакъв ваш си детайл, който може да се запази, но това ще бъде тема на друга презентация. Въпросът е, че тук може да направите ваши потребителски детайли, като тръгнете от някакъв друг, които пак да бъдат автоматични с посочване на елементите. По този начин си правите елементарни, т.е. си правите детайли, които ги няма, готови. Друго какво може да правим в тази конструкция като моделиране? Сега ще ви демонстрирам моделиране на стълба. Стълба в Advanced Style, която става автоматично, не е необходимо вие да моделирате профил по профил. Повечето, т.е. знаете по принцип колко е време загубващо моделирането на една стълба с нейните парапети, съответно и стъпала и така нататък. Губи много време. Сега, за да подравня точно горния край, където искам, ще завъртя координатната система. Това няма да ми трябва. Завъртам координатната система ето тук. Ще включа поглед отстрани. Тук има една много удобна команда, която е сходна с командата в AutoCAD. Това е командата, която изключва прихващането по Z. Тоест, много удобно сега това нещо аз мога да го хвана и да го прихвана по този профил. Ето къде дойде линията. Само да се върна в урод координатна система. Ето така. Линията дойде точно на горния край на профила. Ако това нещо го бях направил с включен Z, ще да го измести. Отново ще включа прихващането по Z координата. Примерно, ако това е включено, ако чертая линия ето тук, тя ще се чертая винаги в текущата 0, което е много полезно при работа с 3D елементи за определение на пресечници и така нататък.
Сега само, че май това въпреки всичко съм го изкривил. Това е така, защото съм използвал, т.е. нулата не ми е била в центъра на линията, е била по ръба на профила. Ще повторя това упражнение. Само, че този път ще преместя нулата да е в моята линия. Мога да изключа прихващането по Z. И сега, когато дърпам до проекция, ето тук, програмата винаги ще ме го сложи в нулата на елемента. Избирам перпендикуляр. Явно така няма да стане. Ще го дръпна с обикновена команда. Изключих прихващането по Z от самия AutoCAD. Така, това е по-лесно да се прави, когато е в план. Връщам се в 3D, включвам си Z. Така. И ще направя стълбата. Избирам ето тази команда за автоматични стъпала и стълбични ramена. Избирам си опция за местоположение на стълбата, начин на изчертаване, къде какви стъпала могат да се избират. Избирам първа и втора точка на ходовата линия, подравняване на стълбата в средата, ляво или дясно и така нататък. Избирам опция, в момента програмата изчертава тази стълба. Ето как изглежда без настройки. С грейтинги решетките, ъгловите профили. Не, тук ъглови профили още няма. Сега ще сложа една площадка в горния край, която изглежда по ето този начин. Ето тук горе. Сега ще отида в план и ще наместя стълбата там, където ми трябва. Значи искам тази стълба да се дойде точно където е мястото. Ще я маркирам цялата. Прихващам в момента само по елементите, само в план, за да не я разместя по Z. Ето как изглежда тази стълба вече в 3D. Следващото, което ще направя, е да сложа парапет. Ще избера пак автоматичната команда. Избирам елементите, върху които трябва да бъде разположен парапета. Съответно, да речем, започна от второ стъпало, тук чак до края. Enter. Ето как изглежда парапета, който програмата генерира. Сега, елементите са скосени. Ако ние искаме някакви други неща, тук може да се го дооформим. Просто такава е настройката на този парапет. Да, вече ако имате нужда, може да сложите парапети по ригерите и така нататък. Да речем, искам парапет ето тук. От тук до тук. Ох, това е горе. Не, това е долу, точно там, където ми трябва. И съответно после с донастройки да сложите парапетите там, където ви трябва. Друго, което можем да правим, е да поставяме решетки в програмата, такива грейтинги. Сега за целта първо ще променя координатната система да бъде по горния ръб на тези профили, където искам да им бъде площадката. Ето как може да стане това нещо. Пускам поглед отгоре и си избирам решетки. В момента ще ги изчертая на око с някакъв размер. Принципно може да изберете точен размер. Идеята на тези решетки е не програмата после да ви прави KMD на самата решетка, вие да си изберете, т.е. да имате нещо като спецификация после на различните видове решетки. И това нещо се размножавате с цялата конструкция. Ето, примерно тук до тук и така нататък. Ако вие промените част от решетката, после това нещо ще ви излезе като KMD, позиция 1, позиция 2 и други неща. Друго, което може да правите, е да слагате външни елементи за Advanced Style. Примерно имате някакво оборудване и някакви елементи, които ги няма като профили, като съединение, някакви ковани части, да речем. Програмата позволява да се вмъкнат такива елементи, като идеята е, само да изчертая сега два профила помощни, които ще ми трябват. Идеята е, че тези елементи могат да се заваряват към, т.е. могат да се заваряват към елементите на Advanced Style. Ще сложа две гриди.
Ето тук. Така някакъв голям профил е подравнен по долна точка. Ще го подравня по оста. Добре, вече е със същия размер. Този профил ще го поправим малко надясно. Ето по този начин. След това ще вмъкна въпросния външен елемент. Така, ето го тук. Трябва да избера средната точка на вмъкване. Правя го между тези две оси, после ще го наместя. В случая ще си избера някакъв контейнер, някакъв резервоар, който трябва да се вмъкне в конструкцията. Ето тук. Само ще наместя малко елементите в план. Това го искам. Всъщност това ще го преместя. Правя го малко на око, иначе може да се пусне и точно чертани. В случая за презентацията не е необходимо. Ако ми трябват гриди, мога да сложа, това само ще го издърпам от тази страна, за да мога да направя болтова връзка. Тук ще виси малко във въздуха. Ето това нещо, как изглежда като... Това е един солид, който е направен на някаква програма, примерно на Inventor. Подават ви го колегите OVK и само VK, те някакви инсталации трябва да се сложат. Хубавото е, че тук аз сега мога да сложа болтове, само че ето такива болтове. Мога да сложа болтове, които да хванат тези два елемента. Ето тук в центъра. Ето, само че трябва да е един ред. Ако изолираме тези елементи и пусна такъв хубав изглед, ще видим, че главата на болта е точно над плочата. Т.е. вие получавате реална дължина на тези болтове. Не е необходимо после да се пресмятате на ново дължината и програмата ще ви го пусне с... Ето тук съм го сложил по средата на оста, ако беше горе ще стане точно както трябва. Но идеята е, че Advanced Steel разпознава дебелините на планките на външни елементи, които са сложени. Това освен всичко друго може да се специфицира после, ако са някакви ваши части на потребителски такива, които използвате за самата конструкция. Друго, което може да се моделира, което е доста силна страна на Advanced Steel, това са елементи от огъната ламарина. Примерно, тук ще сложа за тази презентация, да речем тук трябва някаква фуния. Първо ще ни трябва, примерно ето тук, ще ни трябва някакъв профил тръбен, който да се изтича каквото и да върви по тая тръба, т.е. по този силус. Избирам някаква тръба, която изчертаваме ето тук. Задаваме някакъв диаметър, в случая е 100 мм, ще го задам да е малко повече. Примерно да е някаква по-дебела тръба. 400 мм. Ето така. Следващото, което ще направя е да сложа, първо ще обърна координатната система. Ето по този начин. Ще изчертая някаква правоъгълна част, която всъщност ще играе горната роля на фунията. Това нещо ще го мръдна в средата над профила. По средна точка. Ето тук. Тук ще избера средната точка и ще го направя в план отгоре за по-лесно. Даже така по-лесно мога да видя как да изглежда фунията. Само че за да няма грешки ще го направя с изключено прехващане по Z координати. Ето така. Да речем искам тая фуния вече да бъде дълга, т.е. висока ето толкова. Вече мога да избера опция за огъвка на плоча по контур и тръба. Избирам си дебелина на ламарината и си избирам примерно да е в оста на елемента. Така явно е трябвало наобратно да го направя. Просто ще дръпна тая тръба долу. Явно съм посочил долния край. Я да видим, ако посоча горния. Избирам това нещо.
избирам този контур, след това избирам тръбата в горния и край. Ето как изглежда това нещо в 3D. Това е готова ламарина, нарисувани са разгъвките. Още в този етап, преди да се направи и чертежа, може да видите разгънатия вид на плочата. Ето как би изглеждала тя. Ето как изглежда плочата. Сега, това е съобщението на антивирусната програма. Тук може да видим разгъвката на плочата как изглежда. Още на етап моделиране. Другото, което може да правите доста лесно от огънати плочи, това е да, примерно, ако имате няколко плочи, една плоча тук и още една до нея. Ето как изглеждат в 3D. Може много лесно да ги огъните към тази плоча, да добавите и другите плочи, съответно да си напишете какъв да бъде ъгъл, радиуса на завъртане и така нататък. Много удобно и лесно се правят сгъвки от плочи в Advanced Steel, за разлика, примерно, както беше в детайлинг, там беше доста по-трудно моделирането на такива елементи. Този ъгъл може да се го нарисувате предварително, да си направите наистина детайлите така, както вие ги харесвате. Много горе като моделиране, това са основните възможности. Сега ще ви покажа това нещо моделирано. Примерно ще отворя един файл, който всичко е моделирано. Ето го това нещо. Как изглежда с плътен изглед. Сега ще скрия тези символи. Ето е цялата конструкция с площадки, с тръба и така нататък. От тук нататък следва номериране на марките и на позициите, в зависимост от вида на елементите. Значи, както ви казах в началото, тук може на всеки един елемент да се зададе каква точна роля изпълнява в конструкцията. Това са колони, съответно това са столици и така нататък. На тази база, после програмата ще знае какви префикси да им сложи. Това са столици. След като зададем на всеки един елемент какви са неговите свойства, пускаме номериране на елементите. Програмата ги номерира по предварително зададени критерии. Пускам номериране. Съответно, номера са получили и марките, и отделните позиции. Мога да видя кои са елементите, примерно в този ригел, които са заводски свързани към него, т.е. да видя каква е готовата марка. Ето така. Ето кои са елементите, които са заводски свързани към ригела. Това програмата го определи само на база заварките между елементите. Тъй като на болтовете е оказано, че те се изпълняват на обекта. Сега може да има такива болтове, които са заводски, но тези, които се изпълняват на обекта, програмата автоматично ги разпозна и направи елемента. Т.е. кое е марката. По принцип имате възможност да проверите и свързаността на елементите изобщо, не само тези, които са в завода, а на цялата конструкция. На практика трябва да светнат всичките. Сега не съм ги маркирал както трябва, но може да проверите дали всичко е навързано едно към друго. Друго, което може да проверите, това е проверка за пресичане на елементите. Примерно, сега ще взема един ригел и една колона от това нещо и ще им махна изрязванията, за да се забият едно в друго. Ето тук ще махна изрязванията. Ще го направя само за тези два елемента, за да им пускам за целия модел. Програмата веднага вижда къде тези елементи са забити един в друг и мога да отидя, дори да имам някакъв header zoom и да не ги виждам къде са, мога винаги да си пусна една стрелка до елементите. Само ще трябва да маркирам това нещо. Ето така.
винаги от центъра на екрана се тръгва една стрелка, която ви сочи към проблема, така лесно може да видите къде е това нещо. Съответно, там вече да се реагирате, да направите някаква проверка, кое как е маркирано, кое как е пресечено и да си оправите нещата. Иначе самото пресичане пък го виждате с червено върху елементите. Така че лесно може да се проверите за грешки. Това е предимството на тримерното моделиране, въпросния BIM, както е в случая, че освен всички други неща, грешките си ги откривате още на фаза моделиране, не да го видите на обекта, че там нещо не може да влезе и така нататък. Също така програмата по принцип проверява дали тези болтове могат да влязат, да речем, тук да не им пречи вуцата с тази същата проверка. Има и допълнителни проверки, които проверяват конструктивни размери и така нататък. В случая няма да ги пускам. Следващото, което ще ви покажа е как се моделират, т.е. как се вадят и чертежите. След като сме номерирали елементите и са се надписали и са се изгубили марките, следващото, което трябва да се прави е да се правят чертежи. Чертежите в Advanced се правят по два начина. Има такива готови темплейти. Другия вариант е да се правят така наречените камери. Камерата представлява някаква проекция, да речем в случая слагам такава камера. Това всъщност е един елемент, който показва отгоре и отдолу на каква височина имаме видимост. Това са горната и долната равнина на видимост. И съответно си избираме проекцията, която да им покаже. Сега, че аз искам отгоре и отдолу да имам по 1000 мм, така че съм сигурен, че съм хванал целия покрив. И после просто, когато правя чертежа, пускам проекция на тази камера. Ето как би изглеждал чертеж на монтажната схема на покрива. Отивам на чертежи и си избирам тук да ми бъде направен и чертеж на ето тази камера, която съм избрал. Избирам проекция на камерата. Избирам какво да бъде. Това е избраната камера. OK. В момента програмата направи един чертеж. Сега, за разлика от Structural Detailing, тук всички чертежи се съхраняват в отделен файл, т.е. в отделна папка. Ако това е, всъщност ето това е файл, който в момента работя, програмата прави за него една папка и тук започва да слага чертежите, които сте направили, количеството на материалите и така нататък. Имате един моделен файл, който ви съдържа само модела и после всеки един чертеж, който сте генерирали, отива в отделен файл. Това за да не се товари, да може да поеме големи модели. А самите чертежи ги управлявате от Document Manager. Тук може да видите какво точно се е сътворило в момента. Това е ето тази монтажна схема. Сега настройката е такава, че тя е без дименсии, мащаба е 1:20. Можем по принцип този мащаб, става малко бавно, няма да го правя да апдейтне на ново чертежа. Може да видим какъв е мащаба. Тук са имаме надписани съответните позиции. Можете вече всеки един чертеж допълнително да му слагате дименсии, да правите някакви неща по него. Аз ще сложа няколко дименсии тук. Айде. И така нататък. Тоест правите си чертежа такъв какъвто ви трябва. Оформяте го, след това този чертеж може да го разпечатате директно от тук или пък имате възможност това нещо да го експортнете и зачиса AutoCAD. Освен да правите камери и да правите чертежи, по принцип има и готови настройки, които директно вадят план на анкерите, на базата на колоната, монтажна схема и така нататък. Това са такива готови настройки. Ето, примерно, това е една от тях. Избирам правене на план. Само да го видим къде е в Document Manager. Ето го. Това е монтажна схема на покрива. Пак е доста едър мащаба. По принцип, на всеки един елемент може да смените мащаба от тук. Сега, айде да го сменим да видим как точно ще изглежда. Просто програмата наново регенерира всичко, като сканира целият чертеж, т.е. целият тримерен модел, така че ако има някакви промени в модела, да се отразят на чертеж. Ето как изглежда вече самата монтажна схема. Мога да се направя и схема на
на базите. Само че пуснах пак същия темплейт. Да, ето е и схемата на базите на колоните. Съответно се пише какви са елементи. Тук настройките са такива, че няма дименсии, т.е. могат да се направят такива настройки с дименсии. Следващото, което ще ви покажа, са чертежи на самите марки. Примерно избирам тази колона и директно си избирам чертеж на самата марка. Само че тя е тук, Assembly, така. Избирам ето тази колона да бъде направено KMD на колоната. Ето как изглежда самото KMD. С всички необходими дименсии, размери и разрези. Сега, принципно вие може да се изберете дали да се сложат и разкрой на елементите или не, а всеки един от изгледите може да бъде редактиран. Тоест тук по всяко едно време може да редактирате, да речем, ето тази дименсия. Не искам тук да има прихващане. И готово. Това изчезва. Съответно да наслагате нови дименсии. Може да слагате нови разрези, за което май не остава много време. Това може би ще е в друга презентация. По този начин си правите чертежите. Искам само да ви покажа прямо как изглежда чертежа на ето тази плоча, която избирам си тази плоча да видя нейния чертеж. Ето как изглежда и чертежа на разгъвката на плочата. Това ще го затворя. Общия вид и съответно в разгъвка. Това естествено подлежи до нагласене, до управяне, но разгъвките ви стават автоматично. Сега ще ви покажа готови чертежи, които съм направил върху този модел. Имам да видите как са разположени камерите за детайлите. Примерно за да изработя един 3D детайл на този възел, съм направил една камера, която е в общо положение. Сега ще изолирам само камерата и възела. Ето така, тя е в общо положение, така че да имам 3D детайл. Освен това имам и камера, ето тази, която следи точно проекцията на възела. Така че като направя нейните проекции да получа съответния възел и направо ще ви покажа и готовите чертежи. Тоест навсякъде, където ви трябват някакви картинки, вие си слагате камери. Ето как изглеждат тези готовите чертежи. Само че ги няма. Явно не съм копирал всичките елементи на... Липсва ми един файл, в който са чертежите. Така, изтрил съм го по някаква причина, но ще ви покажа готовите чертежи. Как изглеждат. Това е KMD на някаква колона. KMD на ригел с съответната антетка. И да речем вече това, което е по камерите. Разрез, камера, която е странична. Някъде надолу трябва да са и детайлите. Това е някакъв детайл, който е отпред. Тук бяха. Ето. И 3D детайл. Сега тук просто са пуснати опции, всички линейки се виждат и така нататък. Затова изглежда по този начин. Това винаги може да се настрои, да се махне. Сега, относно ваденето на количества, ще затворя тези чертежи. Относно количествата, те могат да бъдат както в чертежа, така да се вадят и в Excel. Само да се върна на модела. Ето и количествата. Тук си избирате какъв тип количества искате. Може да бъдат асемблита, отделните елементи, болтове и така нататък. Ето примерно правим едно количество на марките в Advanced Steel, в модела, които се водят асембли. Тук може да ги разгледаме. Те са 11 страници. Всичко си е с позициите, килограмите, площта за боядисване и така нататък. Това нещо може да се експортне в Excel. Ето тук. И примерно ето го файла. Как изглежда. Това нещо може да се го разпечатвате, да се събирате формулки, каквото ви трябва.
По същия начин може да направим и количество на болтовете. Ето как изглежда това нещо, болт лист. Няма да го експортвам към Excel, само ще го видите в редактора на програмата. Пишете се какви са болтовете, кои елементи свързват и така нататък. Пак са доста големи. Аз май всъщност направих същото. Assembly list, bolts. Да, тук вече ги има и болтовете в асемблитата. Всички тези настройки подлежат на редакция. Примерно за чертежите, за всеки един различен чертеж, който пусках, подлежи редакция за неговите подстилове, а за всеки подстил може да видите как точно се изобразяват различните елементи. Всичко, което е тук, подлежи на настройка. Т.е. това са настройките, които ви трябват за самите елементи. Тук имаше и настройки и всъщност това са другите стилове за настройки. Просто може да видите, примерно за една марка, примерно която е на колона, колко настройки има за изгледа отпред, отстрани, отзад, мащаби, кое как се изобразява. Всичко това може да се го настроите съгласно вашите си желания, нали, и начинът, по който вие си работите, било монтажни схеми, детайли и така нататък. Всичко това подлежи на настройка. Кое как се изобразява, как се надписва и така нататък. Същото е и за количествените сметки. Сега не беше този бутон. Някъде тук бяха настройките и за количествените сметки. Тук също за всяка една количествена сметка може да си изберете редовете и колоните, които да бъдат било за асемблита, било за гради и така нататък, да си напишете името на фирмата и други подобни неща. Значи, така виждам, че започнахте с въпросите. Аз приключвам с това презентацията. Сега ще почна да отговарям на зададените въпроси. Жоро Ефтимов задава въпроса дали има команда за сливане на профили. Честно да се призная, още не съм издълбал всичко в програмата и не мога категорично да отговоря дали има или няма. Не съм проверил. Ще пращам имейли или ще пиша в блога, ако го намеря. Така че на този въпрос за сега ще го оставя без отговор, защото не съм много сигурен. Ами това е, колеги, ако имате въпроси, задавайте в чата. Надявам се да мога да отговоря на повечето от вашите въпроси. Да, ще изчакам сега, ако имате някакви въпроси да зададете. Значи, принципно планираме по-нататък да има други сесии за Advanced Steel, които да показват не само така общо за програмата, и нали, нещо по-конкретно, да речем оформяне на чертежи, моделиране на нещо специфично, планираме и показване на такива съставени сечения, студено огънените профили, как може да правите. Така, ако някой има въпроси, просто може да пишете в чата на програмата. Така, как може да се открие конкретен елемент? Значи имаше един браузър на елементите, който да бъде т.е. може да виждате някакви елементи. Само да го намеря къде беше. Има някакъв Project Explorer, където с предварителни неща, тук може да правите търсачки. Само да го видя къде беше. Тук може да се настроите някакви бързи връзки между елементите, а имаше и търсачка и Project Browser. Ето това може би за това, което става въпрос. Ето тук могат да се видят по номера елементите, съответно и по име, и да се намерят в модела. Да се видят как точно, къде са тези модели. Нещо като Project Browser на Structural Detailing. Има такова нещо, не е направено по същия начин, но е нещо сходно. Освен това имате и търсачка, с чиято помощ може да кажете, че намерете ми елементи, които са гради, които са от еди какъв си материал, сечение и така нататък.
Това са нещата, с които може да намерите съответно елементи в програмата. Това е нещо като Project браузъра, а това са ви съответните търсачки и така нататък. Тук предварително може да се направите пресетове за някакви елементи. Примерно, ето това ниво, ако го включа, мога да виждам само в двумерен изглед това ниво, което съм го направил. Значи това е направено предварително избран елемент. Само да затворя това да се вижда. Така че може да се работи само един елемент, съответно това ви става много бързо, повишава бързо действието. Така, Асен Шемиров, има ли възможност да се импортва модел от Structure Detailing? По-скоро не. По-скоро не. Евентуално може да се правят някакви гимнастики от сорта да се прехвърля от детайлинг към роботи и Revit и тук да се връща, но тогава ще се изгубят всички връзки между елементите. Елементите да се селектират от Project Explorer би трябвало да могат. Просто не съм го пробвал. Само да изключа това нещо. Модел браузъра. Ето тая колона се селектира. Мога и да я изолирам. Ето това са елементите. Така че да. Може да се селектират елементите през Project Browser. Ето това е селектирани гради. Да, ако имате други въпроси. Така, значи в момента може да не ви идват на ум някакви въпроси, така че който иска да остави някакви въпроси, най-добре може като коментар в статията за този семинар в блога, или другия вариант, пишете най-вече като коментари. Може да изпратите имейли до офиса, за да може после да ги видим сега. Може да се селектират всички елементи с еднакво сечение, може и два съосни профили да вкарат да се слеят. Аз това със сливането не съм сигурен. Тоест казах, че може не съм го проверил дали има свързване на профили, а всички елементи с еднакво сечение. Да, могат да се селектират всички елементи с еднакво сечение. Да речем, избирам всички елементи, които са с... само да го намеря къде, защото не съм го ползвал много този диалог и не го знам наизуст. Beams, примерно, да бъдат с сечение. Само да видя какво сечение бяха нашите елементи. Мисля, че бяха 1280. Окей. Не го направиха хората. По този начин трябва да работи, просто не съм го тренирал много това сечение. Save. Не е това нещо. Не съм го пробвал, но това е пътя на там. Може. Просто не мога да го демонстрирам в момента, защото не съм го изтренирал. Името на програмата е AutoCAD, а не Advanced Steel, защото всъщност Advanced Steel се стартира върху AutoCAD. Примерно, когато си пусна програмите, това е Advanced Steel, когато аз пусна тази програма, тя стартира AutoCAD и просто зарежда допълнителни менюта. Аз сега мога да мина в вариант, нещо ми го няма бутона, в който примерно директно да превключа на менютата на чист AutoCAD. Това всъщност Advanced Steel се явява, ето вече съм в менюта на чист AutoCAD. Advanced Steel просто се явява надстройка над AutoCAD, затова така е, отгоре се вижда AutoCAD. Иначе си е надстройката. Ако имате други въпроси. Сега Георгиев ти му пита дали чертежите са блокове. Не са точно блокове. Само че ще отворя другия файл, където бях направил малко повече чертежи. Това са елементи, които са елементи на програмата. Т.е. не е блок, а си е вътрешен елемент за програмата, но те могат да се експлоудват. Това са вътрешни елементи на програмата. Те могат да се експлоудват.
Сега ще направя един бърз черт и ще отворя тези готовите. Те могат да се експлодват, но се експлодват до линийки. Ето това примерно е някакъв елемент на програмата. То е нещо си там изпрограмирано. Не е обикновено нещо, но това нещо може да се експлодне. Сега това нещо първо обаче трябва да се експортне към часа AutoCAD. Къде беше това нещо сега? Не мога да го намеря, но в часа AutoCAD, когато това нещо го гръмнете, то става на обикновени линии, включително и дименсиите. Могат да не стават дименсии, стават обикновени линии. Аз ще го експортна по обикновения начин, на Export Layout to Model, не с вътрешна команда. И ето как изглежда експортното в часа AutoCAD. Всичко е. Вече тук е блок, като се гръмне, това са си отделни линейки. Също става и с дименсиите и може да се редактира. И да се подрежда в часа AutoCAD и така нататък. Не е необходимо финално да се обработва в Advanced Style. Сега, други въпроси, ако имате, тъй като напреднахме. Сега, ако няма повече въпроси, сега, ако излезат, пишете в блога или пък пращайте имейли, които ще бъдат включени в следващи презентации, които ще направим на програмата. Ами това е, колеги. Благодаря ви за вниманието. Запис на сесията има, ще бъде качен в интернет. Ще ви пратим линкове в YouTube, в нашия канал ще бъде качен. Ще ви пратим линкове и съответно ще получавате и за по-нататъчни презентации отново съобщения. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.